Няколко са книгите с това заглавие и са наистина един любопитен начин да обогатим своите познания. Както знаем, море е познанието. Винаги можем да допълним нещо към това, което вече не е известно. Човек цял живот се учи. Цял живот се учи. Разбира се, различни са каналите, по които информацията идва до нас. Един от каналите е чрез книгата, която е на хартия. И самите книги могат да бъдат много голям диапазон. Знаете, от научна статия до ето такъв тип книги, които са много непретенциозни, много леки за четене. И също дават познания. Освен това, те могат да бъдат отправна точка и когато нещо ни хареса, впечатли ни, бихме могли да разширим нашите знания, тръгвайки от тази точка, кой да знае, всъщност да бъде една отправна точка за мотивация за повече знания.